За 60 години съществуване ЦСКА стана 31 пъти шампион, а 454 футболисти облякоха червената фланелка. Но всичко започна на 5 май 1948 година, рожденната дата на армейците. Тогава с обединителен протокол се сливат стария квартален клуб от Западна София Септември и физкултурния колектив Чавдар под името Септември при Централния дом на войската. Може да се твърди, че наистина отбора на ЦСКА бе създаден по естествен път на базата на спортен клуб Ботев, който се преименува на Септември, а спортен клуб Ботев и Септември обединиха пък всички малки квартални клубове в трети район. Но това не беха основните все пак. Имаше играчи от Шипко, от АС-23 и така нататък. В пресата на 6 май 1948 година четем: във вторник в един от салоните на Централния дом на войската се състоя съвместно заседание на управителните съвети на физкултурните дружества ЦДВ и Септември. При пълно единодушие и акламации беше избран управителен съвет с почетен председател министъра на народната отбрана генерал Дамянов, председател генерал Българанов, подпредседатели полковник Ташев, Александър Велчев, Петър Михайлов. За установяването на този клуб най-много допринесе Петър Михайлов, тогавашен директор на Централния затвор, Георги Москов, после кмет на София стана, полковник Мирски. Имаше един човек, който почина, Бог да прости, Мирски се казваше, Мирски. Там ни водеха, имаше 2 ресторанта, ние там се хранихме и това беше единствен човек, който се мъчеше, ако може да направи някакъв стол отбор да стане голям. Новата организация ще носи името Физкултурно дружество Септември при Централния дом на войската. Почетен председател е генерал Владимир Стойчев. Той ми каза: абела, в България ще правиме тим. Той беше генерал тогава. Защото имайте предвид и нещо друго, че аз с генерал Стойчев бях на фронта. И имам ордени за храброст. Раняван съм. Първата фаза на войната аз изкарах цялата. Върнах се тук, работех, школа запасни офицери съм завършил преди 9 се. Особено важен е фактът, че корените на ЦСКА водят директно към АС-23, тъй като Чавдар при ЦДВ е първоприемник именно на отбора, спечелил през 1931 година титлата и купата на България, а през 1941 отново е притежател на купата. АС-23 се появява на бял свят през март 1923 година. От обединяването на Атлетик и Слава и съгласно решение на Столична голяма община получава ливадите в местността Пустинята за построяване на игрище. Сегашният стадион Българска армия. Ние, Хаджи Димитър и Коневица, бяхме почти заедно. Още преди това, от 1939 година, ние играхме постоянно между нас кварталите. Спортист тогава беше един от силните отбори, Хаджи Димитър. Нали? И аз бях тогава също капитан на Спортист. Бех и ние бихме Левски, тогава го бихме. 3-1 го бихме. Нали, за купата и в полуфинала за царската купа Спортист безжалостно натупа Левски с резултат ясен и чист 3-1 за Спортист. Имаше така по вестниците. Играчите в първия отбор на ЦСКА са главно от 3-ти район на София, от юношите, от резервните играчи на Ботев, който междувременно беше станал шампион на столицата. Всички футболисти са от бедни работнически семейства. Какви всъщност бяха тези хора? На Гренски родителите бяха църковни настоятели. На Манолов родителите, баща му беше обущар. Моя баща беше кафезия. И въобще бедно работническо семейство. Повечето. Бедни и добри. И бедни, и добри. Много бедни и много добри. Това беше хубавото. Че от бедния човек по някой път излизат по-добри хора.
Колко спонтанно изглежда организацията си личи от факта, че в началото отборът се готви под ръководството на двама души. Единият е Христо Нелков Еринджата, който е бивш футболист на Устрем, един от клубовете, влели се в големия септември през март 1945 година. Другият е боксовият специалист Константин Николов за Мората. Първите треньори, ако мога да се каже за треньор на ЦСК и на Септември, беше, да ви кажа право, Константин Николов, обаче той беше треньор по физическа подготовка. И нямаше такава футболна култура. И понеже аз бях най-стари играч между тях, така водех теоретичната или другата подготовка. Борбата за шампионската титла през 1948 започва през месец май и трябва да завърши в първите дни на септември същата година. Първият двубой във финала е на 5 септември на стадион Юнак. Матчът завършва 2-1 за по-опитния отбор на Левски. Но по това време вече постигнахме един обработен, сглобен тим, в който се включи и Бошков, включиха се и играчи от Шипка, от АС-23, като Футеков и така нататък. И така отбора имаше някакси самочувствие. Съдбоносната среща за титлата е на 9 септември 1948 на стадион Юнак. С 2 гола на Димитър Миланов Пижо за ЦСК и един на Борислав Цветков за Левски, резултатът е 2-1, когато в последната минута една полувисока топка достига до капитана Чекмаков, който с бомбен удар прави безпомощен Апостол Соколов. 3-1. Почитателите на армейците, 15-20 хиляди привърженици на бедните отборчета от Западна София ликуват, а шампионската купа е връчена от генерал Владимир Стойчев в присъствието на кмета на столична община доктор Иван Пашов. Тогава това беше някакво изкуство. Просто вземахме купата. Удивително беше. Много бях щастлив, разбира се, защото зад гърба ми гледах 40-та хиляда публика, беха повече от половината беха от септември от махалата, така да се каже, беха много превъвдигнати. Аз бях страшно развълнуван. Позволи ми генерал Стойчев да говоря, аз му благодарих. Нито героите спечелили първата титла, нито ръководството на военните съзнават, че е положено началото на велик клуб. Интуитивно го разбират хилядите привърженици, стекли се на стадион Юнак и понесли футболистите като река към централния дом на армията и местодомуването им бедният квартал Коньовица. За този спорт, за голямо съжаление, премията беше мизерна. Получихме по 20 лева от старите полусребърни монети. Ние получихме по един плат за панталони за ризи от Хасе и една вечеря в Мария Луиза парка, ресторанта в Коньовица. Това беше цялата награда. Ето и първите шампиони. Стефан Геренски, Борислав Футеков, Манол Манолов, Димитър Цветков, Никола Алексиев, Нако Чекмаков капитан, Димитър Миланов, Стойне Минев, Стефан Бошков, Никола Божилов, Кирил Богданов, Тодор Такев, Асен Рангелов, Христофор Прокопов, Панко Георгиев, треньор Константин Николов за Мората. Ами аз най-много се радвам, когато бием Левски. Най-много. И понеже винаги ги биехме, беше се радост. Голема радост. Аз не мога да бъда 12 години шампион, ако не съм изпитал такава радост, да не обичам този отбор, който има нещо в него, което не ми харесва. От началото на 1951 година представителният футболен отбор на Българската народна войска със заповед на министъра получава название Централен дом на народната войска – ЦДНВ. Новото голямо постижение е спечелването за първи път на Купата на Съветската армия, която е връчена на капитана Стефан Бошков от генерал Владимир Стойчев, председател на Върховния комитет за физкултура и спорт. Отборите на Централния дом на народната войска и академик стигнаха до финала за Купата на Съветската армия, който се проведе в деня на Октомврийската революция. Голямата борбеност на академиците попречи резултата да бъде открит в редовното време. Дадени са 2 продължения. В последната минута на първото продължение Бошков получава топката, центрира, удар на Миланов, гол. 1-0 за отбора на ЦДНВ. Отборът на Централния дом на народната войска заслужено получи купата, подарена в чест на Съветската армия. Един
капитан трябва да бъде не само най-добрият футболист, да кажем, но трябва и да има в главата си много неща, защото футбола си е футбол. Некои смятат, че футбола само това рита и топката, вкара и голове и това е. През 1951 армейците отново, след 3-годишно прекъсване, стават шампиони. Феновете се радват на запомнящи се победи. Неповтореният и донес рекорд 12-0 над Торпедо Русе. Началото на 50-те години ЦСКА реши да направи един нов състав, като освободи доста от старите си футболисти. Додеха съвършенно нови футболисти от Пловдив: аз, Кикиманов, Мишо Янков. 3 души дойдехме футболисти от Ботев. Беха взети и от останалите клубове няколко души млади футболисти, талантливи. Иван Колев от ВВС и някои други такива. За мнозина под ръководството на треньора Крум Милев Чичето се създава и обиграва най-добрият отбор на ЦСКА в историята. Няколко силни международни изяви в чужбина и гостувания на редица отбори от Стария континент в нашата страна дават възможност на Крум Милев да представи чрез отбора си идеите за по-ефективен и по-атрактивен футбол. На стадион Васил Левски в София се срещнаха английският първодивизионен клуб Лутън Таун, белите фланелки и ЦДНА. Това първо гостуване на английски футболисти привлече рекордна публика – 50 000 зрители. Първият удар имат българите. Още в първата минута наказателен удар бие Шенкс. Топката се удря в гредата и Найденов я изпуска. 1-0 за Лутън Таун. Сега нашият отбор упорито напада. И Янев гол. Резултатът е изравнен. През второто полувреме армейците установяват пълно надмощие. Но някои изгодни положения са пропуснати. Наказателен удар близо до английската врата. Ракаров бележи втори гол за ЦДНА. Натискът на българските футболисти продължава и английският вратар Стритън трябва още 2 пъти да вади топката от своята мрежа. ЦДНА постигна отлична победа с 4-1. Кой е Крум Милев, архитектът на този невероятен отбор? От 1929 година като футболист той е играл за столичните Любен Каравелов, Ботев, Славия и Локомотив с 107 мача и 48 гола. 2 пъти е шампион на България с белите и 2 пъти с железничарите. Голмайстор на страната за сезон 37-38 година с 12 попадения за Славия. Завършил е държавната треньорска школа през 1948. Поставя ненадминат рекорд, като с ЦСКА печели 9 пъти поред титлата в периода от 1954 до 1962 година. Има общо 11 титли и 4 национални купи като треньор на ЦСКА. За мен това е една личност, която надали може да се намери такъв треньор във всички времена, които аз познавам като треньорското съсловие, нали, като треньор съм бил. Смятам, че по-добър треньор в ЦСКА, той имаше страшен подход към хората, които работеха с него. Крум Милев беше голема фигура, който обединяваше ни. През 1952, след много силни мачове, червените за 3-ти път стават носители на златните медали и шампионската титла, а в отбора започват да се налагат имената на Иван Колев и Крум Янев. Кои са останалите футболисти дали завършен вид на тази генерация? Най-добрата формация не само в ЦСКА, и за националния, и за другите отбори, това беше, когато на вратата мога да ги кажа даже футболисти. Жоро Найденов, Кирил Лекаров, Манол Манолов, Лефин си играеше, Ени Шейнов, Каца Стоянов, аз, Десно Калан Миланов, Георги Димитров, Десен, Гацо Панайотов,
Иван Колев, Крум Янев. И като имате предвид, че от тези 11 човека, които аз ви ги изброявам, почти всички ги няма вече на този свет. Аз много обичах Гацо Панайотов. За мен той беше една голяма фигура. Жалко, че почина толкова рано. Сега е добър отбор на ЦСКА, но няма нищо общо с ония отбор, стария, който хореше с скъсани обувки. Той е големият отбор. Дето играеше Панайотов и Миланов, който, Бог да го прости, нямаше начин да не вкарат голове на мачове и биехме винаги. В София се проведе една от решаващите срещи за футболно първенство между отборите на ЦДНА и Левски. В 40-та минута армейците чрез Миланов отбелязват първия гол. В началото на второто полувреме Йорданов бележи за Левски. Почти веднага след това той покачва. Резултатът е 2-1 за Левски. Но това не смути армейците. Колев с точен удар вкарва изравнителния гол. А малко преди края отново той донася и победата за своя отбор. 3-2 за ЦДНА. През 1955, когато ЦДНА става за пети път шампион, в отбора е включен един млад и много талантлив вратар – Георги Найденов, който дълго време след това ще защитава честа и на червените, и на българския национален отбор. Тогава, когато дойдох в ЦСКА, на вратата на ЦСКА беше, бих казал, един човек, който завинаги ще остане дълбоко в моето съзнание и сърце, Георги Найденов. Но този матч, който гледах, третия с Атлетико Мадрид в Женева, когато той в края на матча играеше с счупена ръка, с счупено рамо, ми направи много силно впечатление и още тогава казвах, че тогава, когато човек има една любов, една всеотдайност и една отговорност, може да направи много голями подвизи. Двете най-добри 11-торки в страната ще завършат футболното първенство. 50 000 зрители следят този двубой между равностойните противници. Армейците постепенно се налагат. Те играят спокойно и технически, с голяма маневреност и точност. Колев подава остро и Миланов бележи гол. Устремно нападение на Левски е спряно непозволено. 11 метров наказателен удар. Илиев изпълнява точно и резултатът е 2-2. За 8-ми път отборът на ЦДНА става републикански първенец. Този път без загубена среща. Честито, армейци! Вие бяхте най-добрия отбор на първенството. За ЦСКА не беше тогава проблем да бият не Левски, а който ще да бъде, защото отбора беше толкова сплотен и толкова обигран, просто не представляваше пречка шампионата в България. През 1956, когато с невероятния си голмайстор Димитър Миланов, 18 мача и 11 попадения, отборът е за 6-ти път шампион, ЦДНА става първият български тим, дебютирал в най-популярното футболно съревнование – над преварата за купата на европейските шампиони. През есента на 1956 срещу червените не излиза някой аутсайдер, а традиционно силния румънски Динамо Букурещ. В София се срещнаха за купата на Европа Динамо Букурещ и ЦДНА. В самото начало на играта румънците създават опасно положение пред нашата врата и Ковачев със смъка отбива. Но с първата си контратака българите застрашават вратата на противника и Колев бележи първия гол за своя отбор.
Постепенно армейците установяват пълно надмощие и Миланов бележи втори гол. Нападателите на ЦДНА се оказват необикновено резултатни. ЦДНА завоюва убедителна победа и осигури по-нататъчното си участие в турнира за Купата на Европа. Това действително беше един резултат, който никой не го очаквал. Обаче във футбола всичко е възможно и ЦСКА беше в много добро състояние. Даже когато отидахме вече на втория матч, за нас беше без значение този матч, защото този резултат покриваше всички такива по-нататъчни класации. В реванша Динамо побеждава ЦДНА с 3-2, но отборът от София продължава напред. Белград. Първата четвъртфинална среща за Купата на Европа между футболните отбори на ЦДНА и Цървена звезда завърши с неочаквана, но заслужена загуба на нашите армейци. Те започнаха играта с прекален оптимизъм и още при първия бурен натиск на противника се объркаха и огънаха. Първият гол стана ненадейно. Третият гол. Разбъркване пред вратата, неразбирателство и топката е в мрежата. А резултатът можеше да бъде друг. Реваншът е на 24 февруари пред 50 000 зрители на Васил Левски, които очакват да видят имена като Костич, вратаря Беара, Митич, Шекуларац. Армейците започват устремно. Отново Беара показва, че е отличен вратар. Българските футболисти играят добре. Колев устремно пробива югославската защита, но е спънат. 11 метров наказателен удар. Зад топката е Бошков. Авансът на Цървена звезда е намален. 1-0 за ЦДНА. Една от редките контратаки на белградчани. Удар в гредата. Втори. Найденов спасява отлично. Нападение на гостите е спряно непозволено. Дуспа. Тасич изпълнява сигурно. 1-1. Вратата на Цървена звезда е обсъдена. Янев бие остро. Беара смъка избива. Панайотов го изпревари и резултатът е 2-1 за ЦДНА. Второто полувреме. Като че ли надеждата на публиката да види армейският отбор полуфиналист ще се оправдае. Силният удар на Димитров е спрян с ръка. На 11 метра от вратата отново застава Бошков. Но заедно с топката над гредата профучава и нашата надежда. Това бе един поучителен матч и една победа, която не радва. През сезона 58-59 година поуките от горчивия урок в Будапеща са взети, но огромна съдийска несправедливост лишава червените от успех в осмина финалите за кеш с Атлетико Мадрид. Играта започва с страхотен напор на българите. Удар на Панайотов, вратарят Пазос парира. Веднага контратака на испанците и Найденов със скок в краката на Колер спасява опасно положение. Но той още трябва да се изплъзва и от атаките на Баба. Първото полувреме завърши без гол. След почивката нашите редят непрекъснати атаки към испанската врата. Пазос няма време да си поеме дъх. Надмощието е пълно. Тече 64-та минута. Отличен пас на Колев. Удар на Панайотов. Гол! Голямо е тържеството на играчи и зрители. Матчът завърши с победа над ЦДНА. И третия матч играхме в Женева, където за мен е този матч, да ви кажа честно, главният съдия, господин Меле, те е наречен, разбираш ли, не заколи такова колене, което съдиите си ползват някой път да заколят от някой, когато поискат някой отбор. 30 000 зрители. Но малцина можеха да предвидят това, което стана след съдийския сигнал.
Всички разчитаха на обективно ръководство от страна на швейцарския съдия господин Меле и на спортсменството на двата отбора. Българският отбор е този, който диктува играта. Отново Панайотов се е врязал напред, но ударът му е блокиран. Устремна атака на испанците. Вава опитва своя специалитет, но Найденов е в блестяща форма. Вихрена контратака. Миланов изпуска отново сигурен гол. Играта е много напрегната, бърза, динамична. Ето реабилитацията на Миланов. Точно центриране. Удар с глава на Янев и армейците водят с 1-0. Срещу кого е наказателният удар? За публиката виновен е испанецът. Но господин Меле отсъжда 11 метров наказателен удар. Ще изпълни не друг, а Вава, прочутият бразилец Вава. Отлично, Найденов! Остра атака на Колев. Гол! Но господин Меле е отсъдил наказателен удар. Ето, Рафа се хвърля в краката на Колев. Неуспешно. И сега ли не видяхте, господин Меле? Напълно правилен гол, който щеше да определи друг изход на срещата. Найденов. Блестящия днес Найденов. Тежко контузен и пак на своя пост. Не е трудно за Вава да прехвърли ранения български вратар. Резултатът е изравнен. 1-1. Така завърши редовното време на тази напрегната среща. 2 продължения по 15 минути. Тежко контузен Найденов не е пълноценен защитник на армейската врата и Атлетико Мадрид повежда резултата 2-1. Отново се намесва съдията Меле. 11 метров наказателен удар. 3-1. След загубата ЦДНА отпада от борбата, но ръководството на клуба подава контестация до УЕФА по повод скандалното съдийство с настояване матча да се преиграе. На 5 януари 1959 комисията, която разглежда контестацията, с равнодушие отминава фактите, позовава се на член 12 от правилника, съгласно който решенията на съдията са окончателни и не подлежат на обжалване. Най-голямото име в този отбор е Иван Колев. Той е първият българин, намерил място в десетката на Франс футбол през 1956. За 18 години Колев става рекордните 12 пъти шампион с ЦСКА, изиграва 75 международни мача като национал, обявен е за футболист номер 9 на Европа и номер 1 на България. Роден съм в София, в един беден квартал Хаджи Димитър. Там, като всички млади момчета, започнах с парцалената топка. След това ме харесах от ЦСКА и ме взеха доброволец 1949 година в армейски отбор. От тогава до 1966 година съм основен състезател на ЦСКА. Най-ярките матчове винаги е било между ЦСКА и Левски. Аз само мога да ви кажа за един матч. Зависи кой да стане пръв пред стадион Василевски. Народ, публика, даваха се за един билет прасета, агнета, оливия нямаше по това време, брашно. Започна матча. В самото начало подадах на Миланов, вкара един гол, получи контузия, леко мочем, излезнах първото полувреме, второ след 10-та минута влизам, резултата беше вече 2-1 за Левски. И благодарение на моето влизане права втори гол, става 2-2 и последните минути на матча права трети гол, тогава беше вратар Дервенски на Левски, права един гол от един ъгъл и победихме 3-2. И след матча милион публика поеме на ръцете си, почна да ме носи покрай площад, покрай езерото, оттам стигнаме чак до площад на Народно събрание. Според Иван Колев, този отбор на ЦСКА е на най-високо място в историята на българския клубен футбол, защото именно в златния тим всички до един са титуляри в националния отбор, чието върхово постижение са бронзовите медали от Олимпийските игри в Мелбърн. Емблематичен за времето си е коментаторския рефрен. Колев на Янев и гол, гол, гол! Имахме много страшно съчетание между двамата
и публиката оставаше доволна от моята и неговата игра. И затова остана така като псевдоним Янев Колев Гол. Знаете, постоянно го сравнях с френския Копа, а той беше също мой идол. През 1959-1960, наред с завоюването на 10-та си шампионска титла, футболистите на ЦДНА печелят за 4-ти път и купата на Съветската армия. Сполучливо влизат в ритъма на отбора Никола Цанев, неповторим импровизатор, а след него Пантелей Димитров и Антон Кръстев. Сезонът е и последен за един изключителен футболист, доктор Стефан Бошков. В турнира за кеш в 16-финалната фаза от надпреварата на 3 септември 1959 година ЦДНА посреща за първи път в историята си Барселона. В София нашият футболен първенец ЦДНА се срещна с много силен противник – испанският шампион Барселона, в чието състав влизат 7 играчи от националния отбор на Испания. Първи матч за Купата на Европа. Начален удар. Армейците в бели екипи се понасят към вратата на гостите. 15 минути те притискат противника. Създават удобни положения, но и много пропускат. Най-после удар на Ракаров. Гол! Контраатака на испанците. Еваристо е съборен непозволено. Дуспа. Но Суарес изненадва всички. Бие вън. Найденов майсторски спасява трудни топки. Обаче малко по-късно удар с глава на Сегара. 1-1. Силен напор на испанците в началото на второто полувреме. Изненадващо те бележат втори гол. Българите хвърлят всичко напред. Стрелят опасно. Колев се освобождава. Удар! Гол! Срещата завърши наравно. 2-2. През следващата 60-61 година в ЦДНА успешно навлизат новите играчи. Младите таланти Димитър Якимов, Иван Ранков, Васил Романов, Борис Гаганелов, вратарят Петър Петров. Това беше много давна. Преди 44-5 години. Тогава бях едно дете, което искаше много да играе в футбол, интересуваше се от футбола. И в спомените ми аз съм от Коньовица, на Одрин израснал. В спомените ми Гацо Панайотов минаваше на нашата улица и тези по-големите от нас викаха, това е Гацо Панайотов, футболиста на ЦДНА. И ние по-малките се юрнахме по него да ходиме по него и така просто да му се радаме. Оттам са ми спомените за ЦСКА. На преварата за Купата на шампионите в 16-финалната фаза от борбата Ювентус Торино се наложи над ЦДНА с 2-0 на стадион Комунале пред 30 000 зрители. Но не предполага какво го очаква в София. Още в началото на играта армейците започнаха живо и устремно и установиха надмощие. В 19-та минута от наказателен удар Ковачев откри резултата. Атаките отляво, главно чрез Колев, застрашаваха непрекъснато вратата на Романо.
И резултатът не закъсня. 2-0 за ЦДНА. Малко по-късно Панайотов с глава увеличи 3-0. В 76-та минута Цанев заби четвърти гол във вратата на Ювентус. Почетният гол на гостите не можа да затъмни красивата победа на нашите армейци, които с устремната си резултатна игра възхитиха зрителите. Аз мога да кажа само едно, че Бог го прости Гацо Панайотов. Той ми е учител и той така ме възпитаваше, че във футбол казва е по-трудно да създаваш положението, отколкото да го вкарваш. През сезона 62-63 в турнира за Купата на европейските шампиони, жребият праща на ЦСКА в 16-ти на финалната фаза от надпреварата Партизан Белград. Черно-белите не са доволни от жребия, защото си спомнят поражение с 2-4, което ЦДНА им нанася в приятелски матч през 56-та година в София. В София на стадион Васил Левски се състоя интересната среща за Купата на европейските шампиони между футболните отбори на ЦДНА бели екипи и Партизан Белград. С активна, динамична и устремна игра, в първите 20 минути армейците си осигуриха аванс от 2 гола. Но неудачните излизания на Найденов вън от наказателното поле доведоха до дуспа. След головете на Ранков и Колев за 2-1, ръководството на гостите вече има опасение за изхода от двубоите, но едва ли предполага поражението, което очаква югославяните в Белград на стадион Юна. Белград. Втората среща реванш между ЦДНА България и Партизан Югославия. След трудно извоюваната победа в София, тук възможностите на българските футболисти бляснаха с пълна сила. В 23-та минута Цанев открива резултат. 1-0 за ЦДНА. През второто полувреме Якимов увеличава. 2-0. Югославяните напират устремно и Галич бележи почетния гол за своя отбор. Една атака на Колев носи дуспа във вреда на Партизан и трети гол за ЦДНА. В последната минута Панайотов затвърди победата. 4-1 за ЦДНА. Пътят към Купата за първенството на европейските шампиони остава открит за българските футболисти. На осмина финалите в първия матч на 24 октомври 1962 година ЦДНА посреща нов именит опонент – белгийския Андерлехт. Сред гостите се открояват големи имена, с които българите ще се срещнат за втори път на равнище национални отбори и в световните квалификации за Англия 66. Първото полувреме завърши без да бъде отбелязан гол. През второто полувреме остри атаки на армейците. 57-та минута Колев проби отляво и стреля. 1-0. Но радостта беше кратка. Само 5 минути по-късно, чрез Журион, гостите изравниха. В 80-та минута пак чрез Журион, 2-1 за Андерлехт. Вратата на гостите е под непрекъснат обстрел. Якимов изравни 2-2 до следващата среща в Брюксел. В реванша Андерлехт надделява с 2-0 с две дуспи, които обесърчават червените от София. През 1962-63 година към ЦДНА се присъединява първи район на столицата. Новата обединена спортна организация се именува Централен спортен клуб на армията Червено знаме. 20-та футболна среща, посветена на българо-съветската дружба.
На терена са най-силните отбори – Левски и ЦСКА Червено знаме. Играе се за купата на Съветската армия. Стартът е динамичен. По-бойки и по-организирани са армейските състезатели. Те атакуват и още в 5-та минута Никодимов бележи гол. Двубоят става все по-разгорещен. В 34-та минута Цанев излъгва 3 бранители. Вратаря и бележи ефектен гол. 2-0 за ЦСКА Червено знаме. През второто полувреме сините задълго блокират армейската врата. Здравков стреля, топката се отбива от Василев, автогол. Осем минути по-късно от Дуспа Соколов изравнява. 2-2. В последните минути от Дуспа Кирилов постига победния гол. За 5-ти път ценният трофей е в ЦСКА Червено знаме. Честито! През 1965 година кормилото поема Стоян Орманджиев, който е начело на клуба до 1969. Орманджиев постепенно налага нови имена. Иван Василев, Борис Гаганелов, Васил Романов, Янко Кирилов, Христо Маринчев, Кирил Райков, Стоян Йорданов и Димитър Пенев. Под името ЦСКА Септемврийско знаме червените стават отново шампиони през 1966 година, завоювайки 13-та титла. Моето класиране за най-добър защитник винаги съвпадало след световни първенства. 67-та тогава ставам номер 1 футболист на България, 70-та Мексико, 71-та също ставам номер 1 на България. Знаеме тогава в този период, след световните първенства, нападателите са много по-претоварени, много по-травмирани и винаги следващата година трудно стартират в своите шампионати и тогава защитниците изпъкваме и може би това е давало повод и моя кураж, за да бъда 2 пъти футболист на годината на България. Следващото стъпало е осмина финалът срещу Гурник, авторитетно име през 60-те години в футбола, с редица полски национали в състава си, включително и прочутия поляк Любански. В 30-та минута младият състезател Марашлиев посрещна отбита от гредата топка и откри резултата. Единайсет минути по-късно той покачи на 2-0. След почивката отборът на ЦСКА Червено знаме заигра по-уверено и притисна гостите в отбрана. Заредиха се много удари към вратата на полските състезатели. В 71-та минута Якимов бе съборен в наказателното поле. И Цанев реализира отсъдената Дуспа. 3-0. Една минута преди края Василев покачи. 4-0. Победата на армейците е хубав старт към четвъртфинали. Гурник е на колене в София и армейците се излъгват в надеждите си, че реваншът в Полша ще е само приятна екскурзия. Отстъпват с 0-3. На четвъртфиналите на 1 март 1967 година в Северна Ирландия в много оспорван матч с 2 гола на Васко Романов момчетата на Орманджиев завършват 2-2 с Линфилд. 15 дни по-късно в София ЦСКА побеждава с 1-0 и ето, че червените са на полуфинал. ЦСКА се изправя срещу Интер, двукратен европейски и световен клубен шампион. Начело на тима е магьосникът Хеленио Херера, а в състава на отбора е съзвездието от играчи като Суарес, Мацола, Факети, Пики, Бургнич, Жаир, Корсо. Освен на футболното игрище не съм имал добри с тях. Но те бяха големи звезди, големи светила в футбола. Имахме самочувствието, защото в този етап и след световното първенство, а и амбициите бяха след тези 2 участия на България, 3 участия в световни първенства, трябва и ние като
футболисти да пробиваме в тази богата Европа. 19 април 1967 година. Полуфинал на стадион Сан Сиро пред 75 000 зрители. Армейците не трепват пред голямото име на съперника, въпреки че обстановката е нажежена до крайност. В 32-та минута Кирил Райков фаулира Соларес и съдията отстранява нашия играч. Секунди преди края на полувремето Факети открива резултата за Интер. След почивката обаче армейците са по-активни. В 66-та минута Якимов е спрян с нарушение и Цанев изпълнява свободния удар. Топката се отбива от стената, но то отново стреля. 1-1. Кольо Цанев винаги беше за пример с неговата организация, с неговото умение като реализатор, но той повечето работеше за своите колеги, които беха в атака. Смятам, че той е достоен футболист за тези времена. Съдията дава рамо на домакините с продължение от цели 5 минути. Въпреки всичко, срещата завършва с равенство във врящия от напрежение котел на Сан Сиро. В София футболистите на ЦСКА Стоян Йорданов, Иван Василев, Борис Гаганелов, Христо Маринчев, Боби Станков, Димитър Пенев, Кирил Райков, Никола Цанев, Никола Радлев, Димитър Якимов, Аспарух Никодимов са посрещнати като национални герои. Еуфория голяма беше. Спомням ми, майка ми беше жива, чакаше ме още на стълбите на самолета. Хората, нашите привърженици, изобщо голема радост беше. Много полемики има за този матч. Знаете, много хора тълкуваха, че този рейс Барейрос е подарен от Интер да загубим. Този рейс трябва все още късно, историята някои са забравили. Този автобус преди да отидем след матча победите на Горник, квалификациите преди Интер, този автобус ни возеше. Над 70 000 зрители бяха свидетели на матча реванш между ЦСКА Червено знаме и прочутия италиански отбор Интер, два пъти европейски и световен шампион. Началото е на нашите момчета. Още от първите минути те се впускат в стремителни атаки. Един след друг се редят ударите. Но мал шанс. Цанев бие светкавично и топката се оплита в мрежата на Сарти. Но голът не се признава. През второто полувреме играта не променя своя облик. Армейците щурмуват и през цялото време притискат отбраната на италианците. Коварната топка е пред нашата врата. Корнер и оставеният на свобода Пакети вкарва гол. Смущението е бързо преодоляно и белите отново са в настъпление. В 78-та минута след умела комбинация Радлев промъква топката през противниковата отбрана и бележи изравнителния гол. Големият спор ще се реши на 3 май в Болоня. Ние бяхме стигнали до полуфинал, но тогава хората, които ръководеха футбола, за мен направиха едно предателство. Те ни продадаха още. Тук бяхме в банята на Василевски втория матч. Резултатът беше 1-1. И те ни бяха продали тук и бяха решили да играят третия матч пак в Милано, в Италия. На 3 май 1967 година в трети полуфинален матч Интер елиминира ЦСКА след 1-0 на стадио Комунале в Болония пред 50 000 зрители. Възможно ли бе тогава отбор от изтока да атакува купата на европейските шампиони? Ние футболистите бяхме дорасли, а нашите ръководители не бяха дорасли. Не искам да се повтарям, че това е едно големо постижение. Ние можеше тогава на финала, ако бяхме отстранили Интер на третия матч, ако играехме на неутрален терен, ние бяхме равнослойни с тях тогава, можеше на финала да елиминираме Селтик и така, че да вземем тази купа, която надали не кога ще се осъществи. От 1969 година на мястото на Стоян Орманджиев начало на ЦСКА е Манол Манолов Симолията. Той е роден на 4 август 1925 година в София. Рекордьор е по титли на България като футболист – 12,
Футболист номер 1 на България през 1958 година. Тогава млади буйни години, имало е спорове, имало е решение. Може би на него дължа най-много, което е истина. Като треньор Манол Манолов 3 пъти е шампион на България, 3 пъти е носител и на купата на Съветската армия. Трябва да чувстваш тази игра. Това е, как да ти кажа, все носи някакъв художник. Трябва да направиш една хубава картина. Станах треньор, нещо, което не съм знаел никога, че може да бъде по-страшно от това да си футболист. И затова, като ги избирах играчите, аз първо ги гледах дълго време на терена, срещу добри, срещу слаби отбори и виждах какво правят, как постъпват и само тогава ги. Аз, може би, съм вземал най-добрите футболисти в ЦСКА, докато бях треньор. Като Шеков, като Пенев, като Денев, като Свичков. През 1971 грешките, които са направени с преждевременното освобождаване от футболния отбор на състезатели като Стефан Бошков, Манол Манолов, Нако Чакмаков, за съжаление се повтарят отново. От тима е освободен Борис Станков, а също така и безспорният футболен талант Димитър Якимов, въпреки че той става голмайстор на първенството с 26 попадения за ЦСКА. В един момент вече аз викам, чакай да докажа на едни хора, че мога и да вкарам голове. И просто така стана. И за голяма моя изненада, като станах голмайстор, ЦСКА ми изгониха. Това, защото почнах да вкарам голове. Димитър Якимов, митата, е един от най-почитаните играчи на българския футбол и на ЦСКА. Понякога наричам поетът на футбола заради неговата изключителна дарба да дриблира и импровизира на терена. Той е роден на 12 август 1941 в София, играл е за Септември и ЦСКА. Якимов играе решаваща роля в най-важните победи на българския национален отбор през 60-те години. Той отбеляза победното попадение за България срещу Франция в мач, игран на неутрален терен в Италия през 61-а. Победа осигурила на страната ни първо участие в финали на световно първенство. Помня за националния отбор, като вкарах първия гол, но много хора са го забравили вече. Не напразно известният български певец Николай Гяуров е напуснал репетицията си в Миланската скала. Голът, както се казва, виси на косъм. Внимавайте добре. Ето го златният удар. Браво, Якимов! През 1971 ЦСКА Септемврийско знаме спечели 15-та си шампионска титла и в отбора вече се утвърждава новата голмайсторска легенда Петър Жеков. Аз дойдех от Бероя в един много добър отбор и в един много голям и хубав колектив с много добри играчи. Предстои сблъсък с Аякс. Колосът, който в 3 последователни години диктува футболната мода не само на Стария континент, но и в световен мащаб. Отбор, воден от невероятния Йохан Кройф. Имаше отделни моменти, когато нашите нападатели към нас, защитници, се обръщаха и казваха: хванете му. Аз им отвръщах и на Якимов, и на Жеков. Викам: елате, вие го хванете или вие там във вашата зона, вие го хванете. И през второто полувреме една топка върната от Димитър Пенев. Аз отидах и я хванах, но лаката ми беше опрял в тялото и Мулдер прави крачка, втора и при третата нанася удар. Обаче неговия крак не попада в топката, попадна точно в ръката ми и по този начин стана счупването, което ми отне около 6 месеца след операцията. Първият сблъсък, когато играхме, може би бяхме малко по-оплашени и така не успяхме да развиваме нашите качества, нашия потенциал. Вече и във втората година, когато отидахме да играем втори път с тях, си бяхме извадили някакви поуки. София, 7 ноември 73-та, стадион Васил Левски. Футболистите на ЦСКА Септемврийско знаме пречупиха копието на Аякс.
Това е факт. Развенчан е митът за непобедимостта на суперфутболистите от Амстердам. Преодоляна е свръхбариерата и господството на аяксите в Европа, властвало близо 4 години. За 120 минути един колектив, изтъкан от мъжество, себеотрицание и самочувствие, 68-та и 116-та минути, издигна престижа на българския футбол до най-големи висоти и го нареди сред първите футболни сили на стария континент и в света. Браво, армейци! Честита победа за вас и за българския футбол! Тръпки ме побиват и мисля, че достойно ги елиминирахме с много труд, с много борбеност, с много самораздаване на терена. И си спомням, че стадион Васил Левски беше припълнен до дупка. Просто беше един празник, който не мога да го забравя никога. Това е един от великите спомени, с които мога да се гордея, защото бях част от един велик отбор на ЦСКА. В тази ера, когато победихме много отбори и един от тях беше непобедимия до тогава Аякс, който властваше в Европа, пък и в света. И затова ще целуна топката, за да ме върне много назад. Едни тържества, които в футбола, знаете, винаги обединяват хората. Радост не се делят на червени, сини, на бели, зелени. Цяла Европа надълго и на широко коментира дни наред подвига на българския шампион. Така ЦСКА стига до четвъртфиналните сблъсъци с Байерн Мюнхен. Първата среща е на Олимпийския стадион в баварската столица пред 70 000 зрители. Те бяха 7 национала, както преди от ЦСКА се взимахше, бяхме 7 национали, така и от Байерн. Бекенбауер, Сеп Майер, Мюлер, Берти Фокс. Той ме пазеше мен, Берти Фокс. Само 2 години преди това, клубът ни се премести от стария стадион на новия Олимпийски стадион. Той беше едно напълно ново съоръжение с нова структура. Все пак старият ни побираше едва 20-25 хиляди зрители. Олимпийският стадион можеше да приеме 70 000 и всички билети за международните ни матчове се изкупуваха веднага. Това беше ново усещане за нас, да играем пред толкова публика и това помагаше много, защото е доста мотивиращо. На този стадион победихме ЦСКА с 4-1. Резултатът 4-1 е категоричен, но играта на терена говореше съвсем друго. Беше много равностоен матч. Можеше да завърши наравно. Байерн повежда с 1-0 след гол на шведа Торстенсон, но в 23-та минута Марашлиев изравнява. В края на първата част изстрел на Бекенбауер отново дава предимство на домакините. След почивката германците получават рама от испанския съдия Ибанес, който зачита гол на Герт Мюлер от явна засада. В 83-та минута току-що влезлия Симов шутира и улучва гредата. След това Пламен Янков е отстранен от игра. И вместо да бъде 3-2, резултатът става 4-1 след ново точно попадение на Торстенсон отблизо. В реванша на 20 март 1974 година отново съдия става главен герой. Този път гневът на 70 000 зрители на стадион Васил Левски отнася ирландския рефер Карпентър. We played ZSK Sofia
Играхме с ЦСКА на 2 пъти. В Мюнхен имахме много късмет, за да стигнем до победата с 4-1. В София загубихме с 1-2, защото по това време съперникът имаше много добър отбор, един от най-добрите отбори в Европа. По-късно спечелихме купата след 2 мача с Атлетико Мадрид. Това всъщност беше първата купа на европейските шампиони във витрината на Байерн Мюнхен. Беше една много силна година за нас, но това е факт, защото имахме много шанс да отстраним ЦСКА. Имахме много голови положения. Ви казвам, че Мюлер се вършеше в защита, просто направиха един бетон, доколко си спомням, при едно изчистване Бекенбауър прехвърли козирката. Чудо този път не се получи, но червената евромечта остана жива. Така както футболна Европа вече бе приела запазената марка ЦСКА.